Здравейте! Добре дошли в новинарското студио на Зона Перник. Вие сте с пилотното издание на новинарския ни блог. Провокирани от съвременните възможности, които ни дава интернет пространството и достъпността на социалните мрежи, решихме да създадем новинарски поток, който да е по-различен и удобен за следене. За нас е особено важна обратната връзка и възможността да получаваме интересни и злободневни новини и от вас. Съвременните технологии позволяват и дават възможност на всеки един да заснеме и да изпрати нещо, което да е интересна новина за всички останали. Може да следите актуалните новини на сайта ни zonapernik.com, както и в социалните мрежи, изписани на екрана. Този пилотен тестови брой ще направи кратък обзор на изминалата седмица в Перник и региона. Сашко от Перник, който се изгуби през 2022 година и търсенето му обедини институции и доброволци, беше издирван отново от полиция и жандармерия. За щастие, момчето бе намерено за по-малко от час. През 2022 година тогава 12-годишното дете оцеля 9 дни в гората. Сигнал е получен в събота на 18 в 17:45 часа от бащата на Сашко, че при разходка в гората между БЧК Лозен и Лозенски манастир детето се е загубило. В 18:40 часа Сашко е намерен на около 2-3 км над Лозен в гората, посока Пасарел. Полиция, жандармерия, екипи на аварийна помощ към Столична община и доброволци са участвали в намирането на Сашко. На 11 ноември 2022 година, тогава 12-годишният Александър изчезва от погледа на баща си. След 9 дни издирваното момче беше намерено в трудно достъпната местност Червена могила до Радомир. Добрата новина беше чакана от цяла България. Съдбата му трогна хиляди българи, които не спряха да го търсят. И до сега Александър не може да обясни какво точно е преживял, тъй като детето е с аутизъм. Експертите са категорични, че 12-годишният Сашко от Перник не е бил отвлечен, а се е изгубил. В същото време полицията в Перник успя да издири изгубена чанта с 15 000 лева за по-малко от 48 часа, похвалиха се от областната дирекция на МВР. Установено е, че двама съпрузи заедно с дъщеря си и зет си са гостували в Перник на тържество за изпращане на абитюренти. Семейството се занимавало с търговия, а парите в чантата били оборот от магазините им. Качвайки се в автомобила си след края на тържеството, четиримата установяват, че чантата е няма. Въпреки че колата не е била разбита, те решават, че парите са откраднати и подават сигнал в полицията. Веднага са предприети оперативно-издирвателни действия от криминалните листи на Първо районно управление, както и преглед на камерите за видеонаблюдение в града. Оказва се, че докато са се разхождали и снимали, собствениците са забравили чантата на една от пейките в района около градския парк. По-късно жена я намерила и взела със себе си. Същата е установена и издирена, а чантата с парите е иззета и предстои да бъде върната на собствениците им. ГДБОП разкри схема за злоупотреба с еврофондове. 5 са задържани през специализирана полицейска операция. Полицейската операция е реализирана на 15 май под надзора на прокуратурата. Действията са осъществени от служители на Главна дирекция борба с организираната престъпност на територията на областите София, Перник, Пловдив, Добрич, Кюстендил и Стара Загора. Според данните до момента 5 задържани са разследвани за представяне на неверни сведения с цел да получат повече средства от фондове на Европейския съюз и средства от българската държава, предназначени за съфинансиране на проекти. 2 от задържаните са регистрирани земеделски производители, които имат сключен договор с Държавен фонд земеделие по проект за биосигурност. За изпълнението на проекта те сключвали договори с трети лица за закупуване на земеделска техника и оборудване на търговски дружества на по-високи цени. Целта била завишаване на стойността на одобреното подпомагане и възвръщане на надписаната стойност по предварителна договорка в брой или чрез фиктивни договори. Областната дирекция ОД на МВР в Перник е предприела мерки за гарантиране на реда и спокойното и безопасно протичане на абитюрентските балове, съобщиха от прес-центъра на дирекцията. Засилени проверки ще има и за недопускане на управление след употреба на алкохол, наркотични вещества и техните аналози. Санкции очакват завършващите, които в празничните дни се подават през прозорците на автомобилите по време на движение. Контролът на движение по пътищата ще е постоянен, а извършваните нарушения ще се заснемат и след това ще се взема отношение по тях. Показването през прозореца също ще се санкционира, като глобата за това е в размер на 50 лева. Напомняме, че отговорността за недопускане на пътни инциденти, нарушения и престъпления по време на баловете е на родителите, абитюрентите, водачите на автомобилите, учителите и организаторите на празничните прояви. Продължава обновяването на градския парк в Перник.
За много перничани именно паркът и пространството около Двореца на културата са най-красивото кътче от града. Затова чест прави на общинската управа, че насочва усилия за реновиране на парковото пространство. Подновяването на асфалта и бордюрите на крайречната алея е поредният епизод от тези усилия. Едни от първите стъпки на новоасфалтираното пространство бяха именно на Бойко Борисов, който бе посрещнат от местни симпатизанти по повод предизборната си кампания. Представители на феновете на футболен клуб Миньор Перник подариха на лидера на ГЕРБ шалче на любимия им отбор. 20 години по-късно Перник отново бе домакин на конвенция на Федерацията на европейските карнавални градове. Като част от програмата кметът на Перник Станислав Владимиров, заместник кметът Стефан Кръстев и президентът на Федерацията Ларс Алгел засадиха магнолия в пространството пред наскоро открития Международен младежки център. В словото си по повод откриването на 44-та конвенция заместник кметът на Перник подчерта, че първото домакинство на града на годишното общо събрание на Федерацията е през далечната 2004 година. Година по-късно той официално е член на международната организация. Перник е взел своето достойно място в редиците на организация, обединяваща хора от толкова много различни държави, но с една и съща страст – фестивалите, карнавалите и запазването на традицията, заяви Кръстев. Президентът на Федерацията Ларс Алгел благодари на домакините за гостоприемството и отличната организация. На 5 юни стартира фестивала Жреци на Арлекин. Заповядайте от 16 часа на гърба на сцената в парка под дърветата, заедно да се порадваме на цялата палитра от изкуство. Завърналият се в професионалният футбол Миньор Перник показва защо е шампион. Победи и в Костинброд с 3-1. Попаденията за Миньор реализираха Калоян Симеонов в 4-та минута, Деян Христов в 72-та и Калоян Йосифов в добавеното време на срещата. Почетното попадение за костинбродчани бе дело на Калоян Бонев в 76-та минута. Вие бяхте с Зона Перник, аз съм Калина Миланова. От целия екип ви желаем приятна седмица и следете актуални новини на сайта и в социалните мрежи.